Добър вечер на Ясен Гуев, телекомуникационен експерт. И така, Еврокомисията даде разрешение за продажба на телекомите в PPF групата, да я наречем така, чешките собственици, включително и България, на IETEL. Защо беше това задържане? Ние с вас сме говорили за тази сделка, ако не се лъжа, някъде пролетта. Ние сме говорили много отдавна, защото тази сделка се сключи август миналата година. Но това е една нова регулация, която е свързана с държавните помощи по отношение на компании, които са извън Европейския съюз, какъвто е случая с IENT, които са компания, която е от Обединените арабски емирства, и те трябваше, те са първите, които минават през това разрешение. И де-факто Европейската комисия разреши държавната помощ, защото не е имало проблем от гледна точка, че не е имало други конкуренти в процедурата, а и самата компания е имала достатъчно пари и без финансирането, което е получила, да я приключи, за да разберат зрителите, част от парите за сделката са подарък от емирствата за IENT за тази сделка. Имаше и държавна гаранция, която сега отпада, и има още две условия, свързани с това, наложено от комисията, свързани с това, че не могат да финансират PPF в Европа, и второто е, че ако има други сделки, които правят в Европа, дори да са малки и да не трябва да се гледат от Европейската комисия, трябва да я уведомят. Добре, това са изключително тесно разбираеми подробности за тесни специалисти. По-важното е, ние имаме едно интервю на шефа на фирмата от Абу Даби, който казва, че имат големи амбиции за придобиванията в Източна Европа. Влизайки в България, когато влязат, какво ще се промени в телеком средата? И след това ще говорим, че BTV не се продава. Редки са случаите, когато в България влиза голям оператор. Такъв беше случая преди с Теленор. В момента единствено в А1 е Америка Мобил, а в другите два са фондове. Така че IENT са огромен оператор, и в Обединените арабски емирства те имат достъп до последните технологии, които влизат в там, и до най-добрите доставчици от целия свят. И това е пазар развит на ниво, каквото е в Япония, Китай и Щатите, които са водещите пазари в телекомуникациите, така че може да се вярва на главния изпълнителен директор на компанията, като казва, че наистина нещата ще се променят значително, защото ще влезе управление на световно ниво. В какъв смисъл ще се променят? Защото това интервю пред CNBC, той казва, ние искаме много повече от традиционните предлагания на интернет, телефония и така нататък. Говори за някакви финансови инструменти, апликации, приложения и така нататък. Тоест, на нови сфери се издига ролята на телекомуникационния оператор. Парите от наемирствата и на Саудитска Арабия в момента отиват огромна част, сериозна част от тях в инвестиции в изкуствен интелект. Така че покупката на телекоми в Европа е възможност да се стигне до бизнес клиентите в тия страни и да им се предложат модерни софтуерни решения, защото, знаете, на пазара на телекомуникации, когато говорим за минути и мегабайти, има сериозна конкуренция. Големите пари са в софтуерните решения, доставката на хардуер и всякакви устройства, и всъщност те могат да бъдат много добри в това. Какво очаквате да се промени и какво не в България? Първо в телеком сектора. Това разрешение на Европейската комисия отпушва не само сделката за IETEL, но и сделката за Vivacom, където и IENT също са кандидати. Тоест сега ще трябва да изчакаме известно време да се развие и тази сделка, и да видим те дали ще преценят, че искат да купят в България IETEL или Vivacom. Само в България има припокриване между телекомите на PPF и на United Group.
Така че ако те се окажат тези с най-висока цена за, за Viva.com, много е вероятно те да решат да купят именно Viva.com като по-голям оператор, отколкото и Етел. Но това всичко е спекулации. Трябва да видим кой ще даде най-високата оферта. Не ви разбрах. Как така? Кой ще даде най-високата оферта за Viva.com? Ако са те, тогава те ще избират. Ако не са, те ще бъде някой друг. Ама просто възможно ли е да се откажат от Етел? Защото вие казахте, трябва да решат дали ще изберат Viva.com или Етел. Абсолютно е възможно. Аз бих се отказал и бих ги посъветвал да се откажат, ако трябва да избират между двете. Просто Viva.com е много по-големи оператор и той има огромна фиксирана мрежа, така че е по-добрата сделка. А това възможно ли е в сделката, която правят фирмата от Абу Даби с чехите, с PPF? Вземаме само това, другото не ни харесва. Ами всичко е въпрос според мен на преговори. Това са две страни само в тази сделка. Там не е имало конкурентна процедура. Тя е само между тях двете страни, така че могат да се разберат всичко. Предстои да видим. Какво ще доведе това влизане на нов инвеститор на българския телеком пазар? Ще доведе според мен нова енергия, защото не е тайна, ще ви дам един пример. Viva.com, бидейки в сделка, знаете, че те в февруари придобиха Bulls.com и от тогава не се прави нищо за интегриране на компанията, защото на Bulls.com в Viva.com, т.е. не се дават нови оферти на клиентите. Аз, доколкото имам информация, дори няма никакво преструктуриране, освобождаване на хора или така нататък, защото се чака сделката. Ако се отпушат и двете сделки, това отпушва възможността и на Етел, и на Viva.com да се развиват нормално. Нещо, от което с пълна сила в момента се възползва А1, което според моята оценка имат най-добрата стратегия в момента за развитие по отношение на интеграцията, която софтуерната интеграция, която предлагат на своите клиенти. Но А1 нямат телевизия. А1 нямат телевизия, но имат няколко канала, които са Max Sport, спортни. Те купиха съдържание и ако нещо не се е променило, мисля, че те се произвеждат от нова телевизия за А1. Тоест до някъде имат нещо и съдържание. Телевизия. Накрая завършваме, да. Завършваме този изключително интересен разговор и прогнозата ви. Колега Гуев, с въпрос отново за BTV Нова. Там какво става? Защото Нова като част от United Group, която пък евентуално хората от Абу Даби биха могли да купят, пък Шолак е там, имат трудни взаимоотношения. Казвам от всичко това много набързо за зрителите, за да разберат, че продажбата на BTV и на Нова не е лесна работа. BTV не е в процес по продажба. Те в момента се опитват с нови предавания да дигат рейтинг, дали ще го направят, не е ясно. А и в двете телевизии по отношение на Нова, тъй като забраната за реклама на хазарт влезе от средата на годината, ние още не знаем точно как ги е ударила, ще го знаем малко по-късно. Нова телевизия е в част от United Group, която се продава, но наскоро беше цитиран Драган Шолок, че при посещение в София казва, че към нея няма интерес, че 99% е сигурно, че няма да се продава, но всичко е предпоследно. Предстои да видим какво ще се случи. И последен наистина въпрос. Арабските инвеститори имат ли интереси към медийния пазар в Централна и Източна Европа? Според мен не. Те имат яснота по отношение на телеком сектора и аз, честно казвам, не виждам смисъл да влизат в медийния пазар.